това време, заради въпросите на медиите, които смятат, че сме много малко в днешния ден, ще кажа, че според мен ние не сме малко. Защото всеки е оставил по няколко души вкъщи, които гледат директно излъчвания по канал 3. Благодарим на канал 3 за тези излъчвания. Те отразяват и събитията на сирийската опозиция също доста интензивно и навсякъде са след нас и заедно с нас. Аз искам да благодаря и на инициативния комитет, който на време пусна съобщенията в пресата, за да можем ние да се присъединим към този акт. И също така на всички вас, които в този студ, може би е минус 15 градуса в момента, сте тук, колкото и малко вятър е лош. Времето е чудесно. Давам думата на Кубер, който е в инициативния комитет за демонтиране на паметника. Вие го познавате добре. Сега той продължава. Здравейте и от мен. От името на инициативния комитет за демонтиране на паметника на Съветската армия ви поздравявам. Вие сте най-будните българи в неделя сутрин. Преди 3 дни бях в Дарик Радио на диспут с член на младежката организация на БСП. Някои от вас сигурно са слушали това предаване. Извън ефир аз се опитах с него да проведа нормален разговор, да попитам добре. Вие съгласен ли сте? Нека да постигнем съгласие след 9 септември, че това са трагични събития, загинали са хиляди хора. И той знаете ли какво ми отговори? Това е нормално. Нормално ли е според вас? Нормално ли е според вас да се избиват свещеници? Да се избиват учители, офицери, лекари? И според мен това не е нормално. Ето това символизира този паметник. Ние не сме срещу държавата Русия, ние сме срещу Съветския съюз, срещу главнокомандващия на Съветската армия Сталин, който е отговорен за смъртта на най-много хора през 20 век. Ама няма руска нация, бе, що така няма кой да каже? Това е едно племе. След малко ще ви прочетем открито писмо до премиера Бойко Борисов от управляващата партия Граждани за европейско развитие на България. Все още надеждата ни не е изчезнала, че наистина тази партия иска европейско развитие